Здравейте, хора! Аз съм Джими. Променил съм си канала на Диога Раба. Ще ви пиша в коментарите защо. Е, тук, както виждате, ще гледам на Стани Богат. Тук ни задават въпроси, а ние трябва да отговаряме. Ай да го извука. Ето го и въпроса. Кога пада България под тук с корупство? Чакайте, чакайте малко. Да, це. Върши 7 пъти мери. Веднъж вежи, диди, бъра. Леле! Как продължава куплет от песента Стани юнак балкански? Леле, за сега вярно куфе. Теорията на относителността е създадена от Алберт Айнщайн. Алберт Айнщайн. Б. Алфред Айнщайн. С. Галилей. И Д. Арнолд Айнщайн. Аз си мисля, че... А, няма да. Леле! Стига, бе! Какво означава термина дефорестация? Коя е морската столица на България? Оле, лепа стига, бе. Чакай да малко ще дадем на пауза. Извинете, че дадохме на пауза. И сега още най-но. Довършете кола катастрах, лозе. Пази. Купас. Коя е пак купас? Извинете ме, купае. Не купая, закупава. А, нещо отговарям грешно. Какъв е телефонът на пожарната? Аз просто ви правя смях, иначе не знам. Знаете, че говоря, аз не съм се усетил. Коя от изброените думи с числително редно? Втори едно милионер двойник. Милионер. Втори, дай. Ха, аз ги мислех, че е втори. Thank you.
кой принадлежи репликата „Вервайте ми“. Вервайте ми! Вервайте ми! Най-голямото животно на света. Мисля между косатка и слон. Слон. Отрънта на глок. Аз си мисля, че е Африка. Това го даваха пак. О, това вече не сме го учили. Но не знам какво е. Ето, искате ли да видим интрото? Да видим. Що не зареза? Извинете, ще дадем на пауза, докато се оправи. Оправи го. Ювентус е футболен клуб от... Ювентус. Ювентус е България. Плит. Това беше от нашия клип. Ако ви е харесал клипа, дайте палче нагоре. Ако не ви е харесал, дайте палче надолу. Коментирайте, абонирайте се. Ако искате още клипове, казвайте. И защо съм си променил канала, ще видите в коментарите. Чао!